The power of the dark side. И поздрав момци, ево на новата епизода Let's Play Samp на сервер от New City. Днес как снимаме Samp. Малце ки помагам и ки поразговарям. Па да започнем. Деци Конор 150 дъма гъпуска. Добре, има гъма. Значи сакам да ви кажам дека овој дена што немаше видео, имаше работа, затоа не можев да снимам. Поете, денес как снимаме, голем поздрав до Витал Лорензо, Джон Стивенсон, Джим Волкер, гейммастери да имаме, кои се гейммастери Ниц Ховард, Фелер, Белми Джонсон, Дери Ховард, Тивиатор Мартинес. Одеме до почетник 95. Победи. Да, значи овие ден немаше видео, зашто имав премногу работа и затоа не можев да снимам. GTR 95. Сега е таман. Следва на 95. Биваме по-долу. Значи има видео на Samp, Let's Play, може би си имам и Counter Strike, не знам. Доаѓа зимски разпуск и снимаме такива преко еден ден това клип. Дали ке отиде Витал Лорензо 96. Де 69 си взимам. Това ще гледате по-лого всемирно. Нема нещо посебно. 40 победи. Той е дъха. Разкъсим затвора. Добро. Вместо долу. Имаш докази. Да видим дали имам докази. Пейпът домаш. Епът тораш нищо. Дерит скейла. 182 дъма. Да видим дали дъма. Тук се рапа нещо. Да видим. Не, дъма. Ovo je дъма в... не. Значи... Тук се рапа нещо много. Рапа, сега ќе видим. Доне... Той е в балът. В балът тук се рапа нещо. Нема нищо, не знам защо се дъмаше. И сакам да ви кажем дека наскоро ќе има апдейт. И забравих да опознам Вуди Крензо, поздрав на него. Ако гледа овој клип, не ми отговори дали може да ръпам, за да снимам да ви снимам ръпа. Ки ръпаме негде пода или негде друго место, ќе видиме. И това ще така да ви кажам за овој клип, дека за сезона што немаше видео и дека има апдейт. Значи сите бугови се скоро средени, сите. Добро, ovo je дома, Ховард, значи офис, за хангер. Значи тоа е тоа момци за ова видео, знам дека е кратко. Доколку ви се допаѓа, оставете лайк,
Докато не дислайк, шернете, сабскрайбите, коментирайте и то е то. Се гледаме на Ренато Идов. Поздрав!